9 хип-хоп фестивал. Аз съм Нана и съм отново в Дебнене на Звезди. Чакаме DJ Fail да влезе. Надяваме се, имаме информация, че трябва да дойде. Надяваме се да дойде всеки момент. Чакаме го доста. Ето го, здравей! Нада, какво става? Много добре настроение си. Естествено, винаги. За вас. Винаги, винаги. За цялото нещо, което се случва, на спрене се скачва много. Как си ти? Какво ново около теб? И правим различни нови сетове, правим, записваме няколко неща, опитваме се да продуцираме едни момчета, които ще пеят, ще се чуят много по-натки изглобявки. Опитваме се да правим битове, както винаги партията си върват, всичко е тока жица. Ще ги вземеш на фестивал? Момчетата още са младички и още нямат много експириенс. Малко по-нататък и в момента, в който останат нали, такива вече свездички, такива готини нататък, едно от друга, ако се кефат фенките, ще ги поканим от тях участие. Да, ние си имаме такива вече. Добре, кажи ни някакъв проект, готвиш ли конкретно за фестивал? Еми, както всички знаят, аз се занимавам с хип-хоп от супер много време и напоследък малко съм решил да сменя тематиката. Новият стил трап, защото той не е нов в България, дори някои доста хора го слушат по едно време, малко умря, малко сега се съживява и така нататък. Има някакви много готини ремикси, опитвам се да правя някакви такива неща, които ще върват нормално с хип-хоп, естествено, както с голямата хип-хоп. Се върват нормално, ще сменя, може би малко бас линията в един момент, ще преминем към друг стил, ще чуете на фестивала. Супер! Кажи ти в кой ден на твоя фестивал си? Първия, заедно с Чичко Кири Крос. Заедно с Рик Ротко, да? Да, и с Светло, много приятели и с Бико, ако чуваш. Любо, ако чуваш това, трябва да намерим и теб, въпреки че си в Германия, не знам, трябва да ни командироват. Добре, кажи ми, вълнуваш ли се Рик Рос, Яра? Еми, по принцип, много ги харесвам двамата изпълнители, като световни звезди, те са направили страшно много с тази музика. Сиара, Рик Рос напоследък много неща е избухна с нови парчета, правят много готини машипи. Целият лево е наистина много готин. Правят страхотни парчета. Вълнувам се толкова, колко ще задава една сцена с световно звезда, иначе толкова парти са смисли вече, че... Йоу, аз съм DJ Fail, чакам ви в Пловдив на тапетата да ги разцепиме май на 20, 21, 22, Рик Рос, Сиара, голямото парти в Пловдив. Хей!